Как да пренастроите мозъка си само за 3 минути на ден. Учени са изследвали хора, които са записвали по 3 неща, за които са благодарни всяка сутрин, всеки ден. След 3 седмици са ги изследвали тези хора и се оказало, че те реално са намалили стреса, подобрили са съня си и имунната си система. Защо? Благодарността активира допаминовите и серотониновите пътища в мозъка, пренастройвайки го да се фокусира върху доброто, а не върху негативното. И някъде тук долу, може би, ще ви покажа моите 2 аларми, които са точно през 3 минути. Благодарността не е просто мислене. Тя е активно обучение на мозъка на къде да насочиш вниманието си. И колкото повече се фокусираш в това да виждаш добро, толкова повече ще го откриваш навсякъде. И ако научиш мозъка си да вижда доброто във всяка една ситуация в живота, цялата ти реалност ще се промени. Пробвайте и ми кажете как се е получило при вас. А ако имате нужда от помощ, пишете ми на лично. Чао и до скоро!